на жълта рокля, а в нея ти. То не е походка, то не е суда. Пашка широката, разходи тая прелест. Разходи тая прелест. Мъжките въздишки. Айде бе, въздишките къде са? Айде стига! Здравейте, здравейте, скъпи зрители! Добре дошли на кафе в последния работен ден за месец юли, за всички, които все още са на работа. И ние сме на работа, но за нас е и последния работен ден в този сезон. Да. Така че готови сме, заредени със сетни сили, да ви зарадваме и днес. Аз си заредена, на вас не знам какво ви става. И ти си почина няколко дня, айде нека да, бъдем откровени. Да, починах с едно хубаво вирусче, вече да. Си починах, аз си вирусчето. Обаче нещо много хубаво ще ви кажа. Ние прекарахме един чудесен сезон, в който така счупихме ледовете, аз пробих всички блузи на Жорката. Вече ми намират две на сестрите много лесно, между другото. Да. Сближихме се и така сме, да кажа, поне аз лично си изкарах много хубаво в този сезон и съм много благодарна, че имах шанс. Беше ми разнообразие, беше ми хубаво, цветно. И по този случай да ви кажа, че днес е Международен ден на приятелството. Да. Международният ден на приятелството всъщност така е създаден през 1919 година. Смисъл е бил в този ден хората да се изпращат благодарствени картички, в които да пишат радвам се, че сме приятели и така нататък. В един момент обаче тая работа почва да издиша с картичките и спират да го честват по този начин. Малко по-нататък през 48-ма правят Мечо Пух, така основният посланник, но не на приятелството. Мечо Пух е много подходящ, наистина много сладко и много миличко звучи. И в ден днешен вече всичко е приначено и цялото това нещо се чества последния начин. Тагваш си твоя приятел и правиш хаштаг отдолу деня на приятелството. Така че, ако искате да почетете най-добрия си приятел днес, хаштага трябва да е за него. Най-добър приятел. Friendship Day, да. Това е. Сега, колко по-романтично е. Са били нещата. Да, опоручено е, опоручено е. Да, аз ако сега получа една картичка, толкова пък ще ми е симпатично. Ще е симпатично. Да, по почтата, да. Ще те тагна, Криси с хаштаг. Много важно. Картичка. Ще ангажираш толкова много хора да ходи, да вземе писмото от кутията, да го занесе, да го разпределят, да тръгне, да пътува. Но ще унищожено дърво за тая картичка. Айде, моля ви се, много политкоректни. Има други начини вече модерни за производство на хартия. Хора ще ангажира, за да ти донесат една картичка. Така. Но факт е, аз искам картичка. И аз искам картичка. Вие обаче ще говорите за жълтата рокля на Гала. Аз загледах обиците, които приличат на два от петте олимпийски кръга, размера е подходящ. Да. И с това леко нежно сменям темата към Олимпиадата, защото тази сутрин преди няколко минути бяхме буквално на милиметри, защото става въпрос за спортна стрелба. А от още един медал, Антуанета Костадинова остана на четвърто място на финала на 25 метра пистолет. Много малко е раздели от второто и отличие. Второ за България общо на игрите. Гала, твоята любима Мария Гроздева, съжаление, успя да стигне до финала, но написа последната страница в нейната наистина слабна кариера. Тя се отказва. Това беше последното й състезание на двукратната олимпийска шампионка. Но много хубава новина. Йосиф Миладинов, който прави дебют на тези игри на 18 години, е на финал на 100 метра бътърфлай. Това е първи финал за българи повец на Олимпиада от 33 години, когато Таня Богомилова, мисля, че дори тогава стана олимпийска шампионка. Страхотно младо момче, наистина може да се представя на 18 години да се случва нещо подобно. Да, утре му желаем успех, 4:30 е финала, станете рано, гледайте го и после заменете за морето. Да, но стискаме палци. Тази дисциплина наистина е много, смея да кажа, че е много българска дисциплина, защото повечето ни олимпийци, които са отивали в плувните спортове и Георги Палазов и други, те са именно с тази дисциплина са представили България, така че много се надявам най-сетне да... Дано. Ами успех пожелай. Да. И да не забравяме, че все пак предстоят борци, щагисти, художествена гимнастика, лека атлетика, висок скок, дано. Факта, че на финал това вече е голям успех. Да. Аз ще ви помоля да ми пожелаете успехи на мен, защото в неделя на 1 август в дисциплината спорт на четене пред публика, която Дарина Ангел в този път няма да успе да ме подкрепи, но Гери Туриска и с Любен Дюв син ще четем от моята книга за живели обидено в летния кинотеатър в Царево. Ще бъде много приятно, ще има коктейли, въздух, хубаво време, но Любо съм му дал разкази, в които няма буквите чаша и щъ по негова молба. Така че публиката ще разбере нещо и от него. Виса, успехът е гарантиран, защото влизаш в моя месец. Аз ще го затворя с един хубав рожден ден.
Така че няма как да не е гарантиран успех. Мисълта ще бъде чудесна си, но ще бъде хубав, защото ще има много добри 30. Николчето, па после съм аз, па чак тогава си ти. Ние ще почнем работа тогава, Дари, ти си тук. Ще имаш шанс да се изкажеш. Ай, Жорка, успей. Знам, че е забавно и много хора ще има. Там ще има хубаво. Ти пак няма да дойдеш, ама аз за четвъртата или петата книга мисля, ще успея да вържа. Опра ще дойде преди те. Просто пиши по-бързо, бе, Жоре. Какво е това сега? Много работа, няма време. Вече излезе, всички я прочетоха, пак около за нея ще говорим. Давай следващата. Жоре, ще се опитам да дойда. Приятел, че е моя любима. А, добре. Да, много се радвам, че този... Защо лъжиш в ефир сега? Абсолютно сериозно съм. Дори обмисляме пътешествие заедно през лятото, но това си е наша работа. Турне? Приятелско. Да, турне. Приятелско турне. Турне. Добре. Така де, но искам да помоля зрителите, хората, които ни гледат всяка сутрин и тази сутрин, да ни споделят кое е любим момент от предаването. Толкова забавни и смешни неща сме имали и сме правили през този сезон. И вече имаме въпросите зададен в Инстаграм и вече имаме изпратени дори клипчета от наши зрители, което е супер мило. Аз наистина не очаквах, но едно страхотно момиченце си направи труда дори да ни направи едно видео, което ще ви покажа след малко. Да, Ани, точно така, да. Така че пишете, споделете ни в този последен работен ден да се повеселим заедно. Прекрасно. А аз сега искам да ви направя едно предложение. Как?